да стоим 1000 дни. Да, да, за нещо. И е тоя едно. Там бърсата може да оставим да пазим. Там бърсата може да оставим да пазим. Това да стоим да стоим да пазим. Не, тя... Да пазим. Да, да. Да си вози всеки някакъв парик. Аз просто ти на който ще стоим.